Спечелихме дело за отнета книжка. Наш клиент управлява автомобила си и го спират за проверка. Оказва се, че регистрацията на МПС-то е служебно прекратена заради изтекла застраховка гражданска отговорност, за която той нито е знал, нито е получил каквото и да е уведомление. На място отнемат книжката с ето тази заповед за прилагане на принудителна административна мярка за срок от 6 месеца. Отделно свалят и номерата на автомобила. В рамките на 2 часа сключва нова застраховка и в същия ден регистрацията е автоматично възстановена. Нарушението е отстранено, но книжката остава отнета. Обжалвахме заповедта пред административен съд София град, който я отмени изцяло, за което ви представяме и съдебно решение. Отделно съдът осъди СДВР да заплати разноските по делото в размер на 35 евро, което е подчертано в синия текст и можете да го видите, и по този начин нашата услуга се оказа безплатна. Ако и на вас са отнели книжката, проверете дали заповедта е законосъобразна. Линкът е в профила.